Здравейте! Току-що се завърнах от похода за храната и за транспортни карти. Казвам поход, защото в този бахър, т.е. студ, за да ида до бюрото за транспортни карти, трябваше да обикалям. Ама много да обикалям, защото точно там има строителен обект и той и преди се обикалеше, ма сега трябваше нов маршрут измислили, за да сме обезопасени, да не ни падне нещо на главата. Аз от такива дълги преходи винаги търся някъде тоалетна. Отивам в билата да питам дали работи тоалетната, защото имаше тоалетна. А те са затворили. Значи могат да взимат на хората парите, а една тоалетна дори не осигуряват. И то в те големите магазини, хипермаркети, тук таме има тоалетна, включително и в тая била имаше, кога работеше, кога не работеше, а сега явно окончателно са затворили. Отделно обикалянето насам, обръщането обратно, навикваше един строител там, не виждаш ли какво пише госпожа. И всичката тая работа ме принуди да си купя две транспортни карти, за да не ми се налага другия месец да ходя и същите пътила, същите примеждия да са ми на главата. Хич не ми се даваше още 16 лева за карта. И друго да кажа, по телевизията нещо казваха, че ще намалят транспортните карти за пенсионери, за ученици, не знам за още какви. Обаче, отидахме там, фанахме се за палците, няма никакво намаление. Плащаш се като по 16 лева. И това е пък по телевизията, нека си говорят. Не щеш ли за март месец да има намаление? Аз вече си я купих. А някъде дадеш ли пари връщане назад? Няма. Но това е положението. И сега дойдох си, измръзнах, хапнах тук една пилешка кълка, понеже манчета беше грах, отказах граха. И ни варени картофи правя салата. И понеже си купих и как се казваш това? Куркума. Поръсих малко куркума на салатата. Дано да не приема организма, защото там, където чух и четах за тая куркума, пише, че трябвало да се съчетава с черен пипер, за да може да приеме организма. Обаче аз с този развален стомах не ми се рискува да приемам и черен пипер. Така дойдох си насам. Купих си една бяла ряпа и една марулка. И кисело мляко. Едно масло, такова насипно му го наричам. Предполагам, че от Родопите.
дето е в вакуумирана опаковка. И 10 яйца, защото яйцата са необходими. Къде да свариш, къде да застроиш супичка. Пържени яйца, когато и да ги правя, винаги се загарят за тигана. Тиганите ли ми са кофти? Сигурно са кофти, защото са от 1001 нощ. Смисъл не си помнат времената, вика, ще бавам едно време. Сега си пуснах електрическата печица, защото от доста време седа тук и мръзна. И с народните рецепти излекувах кашлеца, обаче сега усещам, че гърлото започва, отива към положение да се разболее, да започне да боли. И затова по-хубаво малко повече ток да се изгори, колкото да дам за лекарства, дори да са народни. Народните лекарства също изискват пари. И така, да ви кажа, че абонирането не само за моите канали е безплатно. Тази фраза я заимствам от друга влогърка, но ми хареса и ще я използвам. Абонирайте се за моите два YouTube канала. Разбира се, това не е заповед, а молба. А те са Валентина Псалтирова на кирилица и на латиница. До нови срещи!